Здрасти, приятели! Днес пак ще правя клипче на тази книга и днешното пони, което ще отцветяваме, е принцеса Селестия. Сега само да я изрежем. Готово, изрязахме я, а сега да я сложим на мястото й. Така е готово. Малко и кръвичко като на принцеса Кейденс, но нищо. Важното е, че мога да гледам. И така, да започнем с нейните пантовки. Готово, отцветихме пантовките, а сега и короната. А сега ще отцветим и нейното колие. И най-накрая жълтата част от сладорския белег на Селестия. Готово. А сега да отцветим и диамантите на короната и колието й. Секунда. По принцип би трябвало да отцветим и лъчите. Готово. А сега да започнем с гривата. Първо ще започнем от розовото на гривата. Готово, а сега и от розовото на опашката. Готови сме. А сега нейното синьо. Така, готови сме от опашката. Ето тук и ето тук. А сега да отцветим и лилавото. Така, готови сме и с сините и кичури. По-скоро лилавите, съжалявам. А сега да отцветим най-накрая и зелените. Почти сме готови с Селестия. Остава само да я отцветим очите. И така, ето я нашата принцеса Селестия. Дано да ви харесва. На мен ми харесва и то доста. И така, за още подобни клипове се абонирайте за мен и посетете сайта ми. Чао!